Господи, слава да бъдем името Ти. Благодарим Ти, славим Те, величавим Те, молим Те сега. Благослови това наше малко събрание, това малко стадо. Бъди с нас и ръководи ни, Господи. Когато си между нас, всичко имаме. Когато Ти ни ръководиш, няма да грешим. Молим Те, Господи, опази ни. Ето имаше пророчество на няколко пастири, че на 9 юни ще има война в България. Благодарим Ти, че няма война. Алелуя! Благодарим Ти и на 9 септември, и на 9 януари да няма война в България. Молим Те да вразумиш тия, дето воюват в Русия и Украина, да се помират, защото са братя. А тия, които разпалват войната, ги изобличавай, Господи. Молим Те, благослови ни, помилвай ни, бъди между нас, ръководи ни. Господи, молим Те за всички тия болни, които сме дали обещание да се молим за техното изцеление. Помилвай, Господи, Теменушка и я защити. Помилвай Валентини и Цвети, майка и на памперци, милост за Петър Чакъров. Помилвай Илия, бащата на брат Место, който също е на количка. Помилвай Никола, 14-годишно парализирано момче. Помилвай Кристина, късогледство 12-годишна, 4 диоптра. Изабела, късогледство 7 диоптра, 13-годишна. Молим Те за Теодора, Мариана, Кирчо и Веска да изряща и, Господи, бъди с тях и помагай им и бъди им светлина. Милост за Митко от Пазар, жи, Господи, нормализирай кръвното и сърдечното му дейност. Милост за Виолета, щитовидна жлеза и цари щитовидната жлеза, Евдокия и сестра и укрепи вярата им. Катя, майката на Ани е починала, Господи, смили се за целия дом и род. Милост за Таня от Пазарджик, милост за Стефан в Германия. Болки в костите, Господи, тежка му е работата. Ако трябва да смени работата, помогни му да намери по-лека работа. Изцели краката му, милост за Мартин от Силистра. Изцели го, Господи, от една година и половина. Вчера е навършил, не е пушил цигари. Благодарим Ти, че си му дал сили да може да устоява на твоя демон на никотина. Милост за Кирил от Бургас, рак на панкреаса. Милост за Петя, изцери коляното и окото й. Милост за Мариан от Велико Кърново. Милост за Павел на Теодора и той е налегло. Милост за Йосиф, брата на Хилда. Изцери лявото око, лявата ръка, левия крак. Милост за Пантелей, Господи, изцери го от ископатията, изцери краката му, разуми сина му Христо. Милост за Петко, Снежана и Иоанита от Англия. Милост за Петрана от ископатия, изцери от Стара Загора. Милост за Калинка, левцимия, изцери кръвта и Господи. Милост за Йордан, парализиран, възстанови го. Милост за Иванка, наради, милост за Гергин, милост за Светла, Лупос, милост за Маргарита, Паркинсон, милост за Петко Добрич, милост за Григор, парализиран, и милост за Герган. Сине Давидов, помилвай тия люди. Молим Те също за Константин. Молим Те за Кристина, на сестра Розалия. И дай в този дом, и за Людмил. Подобрил се е, вече няма желание да си самоубива, но ние Те молим напълно да го развържиш. Молим Те за Владо, помилвай го и напълно го развържи, освободи. Милост за Емилия и Кристина, на Теменушка дъщерите. Милост за Неделин, възстанови напълно, напълно душата му, Господу, освободи го от душевните проблеми. Милост за Атанас от Ямбол,
милост за сестра Любомила, укрепи здравето и силите й. Господи, възстанови я напълно. Милост за Анелия, пълно и царение и освобождение от дух на страх. Милост за Александър, за Александра по-добре, но те молим и за пълно и царение. Милост за Иван, помилвай го, развържи го и освободи го от всяко лукаво нападение. Милост за Величка от Бургас и за Герган. Също те молим и за Здравко и Емилия, на Марето, децата, Димитър, на Димчо баща му, Петя на Теменюшка, Костя на София брати, Игор бащата на Александър, Славена и Калинка, Калина, дъщерите на Мирослав, да ги приведеш при себе си, да познаят истината, да бъдат записани в книгата на вечния живот и да бъдат изцерени телата им. Милост за Милена, паника така от Казанлък. Милост за Кирил Хазарт, освободи го от демона на Хазарта. Милост за сестра Имела и за Тервел. Милост за Красимира, алкохол, на Явор и цигари, дъщерята на Явор. Милост за Красимир, освободи го от алкохола и цигарите. Милост за Ели. Милост за Иво, алкохол на сестра Цецка. Милост за Виолета, хазарт и наркозависима. Милост за Роман от Димитровград. Милост за Натка от Ловеч. Милост за Радослав. Милост за Мартин, наркозависим на фичето синей. Милост за Димитър от Добрич и майка му. Милост за Велислава, психично отклонение. Милост за Милка, 50 годишна, депресирана. Мили се за нея, Господи, и помилвай я, слава да бъде на името ти. Много ви моля, брате и сестри, да се помолим за сестра ми от Стара Загора, която е болна, гърло, за червено, сливици и ухото. Почти седмица се лекува, моли се, за сега няма резултат, Господа я излекува. Бъдете благословени, Виолета, милост Господи, смири се за Виолета. На шести опериран ни очи, Надя, Господи, смири се за Надя, за очите, за дете на Ана. Имам цироза. Подкрепете ме в молитва Деян. На 14.6. трансплантация на Роси. Милост Господи, тая трансплантация да бъде успешна. Благодарим и ти, души святи, ръководини и пазини. Амин. В началото на молитвата чувам, където двама и тримата събрани в моето име, аз съм посред тях. Да. За дъщерите на Мирослав, едно малко бяло кученце, болонка, махо паше. Болонка. Не е нещо голямо. А тия, които са с раци, с тумори, с левкеми и тия неща, трябва и с повярния заговор. Ама те си знаят, бе. Е, знаят си, ама. Те не са от вчера тия хора, които са с левкемия. Сега тук е години наред. И е минало по мирния договор, но не е само мирния договор. Освен мирния договор, трябва и нещо друго. Да очистят умовете си. Разберете ме. Искате, не искате, трябва да се изпълнява Словото Божие. Вие искате, молим и се повтаряме или дъвчеме на едно место. А книгите ви са пълни с богохулна литература. Няма да стане. Няма да стане, разберете го. Нощи слушах професори, доктори и някакъв голем национал по волейбол там. Син му е болен от аутизъм. И това е заболяване, не знам какво. Пълни глупости говорят. Всичките тия професори говорят глупости. Ясна е картината, Девид Ултрицън го говори, аз го знам, че е така. Всички деца, които се раждат с аутизъм, са натоварени от сексуални бесове. Техните баби и деди са вършени глупости. И тия деца са обладани от аутизъм. Това искаш. Мирният договор,
Ето, Димчо е свидетел. Изпърли книгите, момчето се оправи, тръгна на училище. Абе, дай да изпърлиме тия дискове тук да се оправи напълно. Не, това е семейна... Сантиментална стойност. Сантиментална стойност има тия дик. Абе, изпърли тия въплоци и детето да се оправи. Не, не, не ги пипи. Нема да стане. Никакви доктори, професори, какви ще да са. И са се събрали и лъжат народа, че това е заболяване нещо на този век, на не знам какъв век, аутизъм. Аутизъма са бесове. Това е бяд. Детето има бяд в резултат на блуднически, прелюбодейни духове на бабата, на прабабата, на дядото, на прадядото и така нататък. Отиваме с количък в едно село там, Пловдивско. Детето е болно и не може да ходи в училище, не помни нищо. И се молим. И на мен святия дух ми, детето обладано от сексуален демон. Като скочека срещу мен, не, това не е верно, ние сме четири поколения евангелски християни, това не е верно. И по едно време детето идва, 8 годишно дете, зависи легната на леглото и аз отивам до него и викам. Момиче, не си искаш ли да се молим за те? Не. А кой искаш? Искам да станем гаджета. И те, а? Викам, кой говори от устата? Ма това не е верно, бе. Кво не е верно, бе? Тръгваме си с колича, викам, щом не е верно, айде, чао. Излизам аз, влизам в колата, колича подива да занесе до църквата няколко библии или беше земал. И на прозорец, чук, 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 един дядо. Брате, аз съм този човек. Кой си бе, брат? Аз съм дядо на това момиченце. Аз съм евангелски християнин, но никой не знае, че съм голем развратник. Ето резултата на детето. Ето го резултат. Ето го господа от телевизията. Попитайте дядото и бабата на децата, които са болни от аутизъм, какви са, къде са ходили, с кого са ходили и какво са правили. И тогава трябва да се покаят и тогава ще стане царе. Не, ние сега, ако сме внимателни с тях, тия деца ще оправят. Нема да стане с внимание. Децата са обладани, разберете ми. Снощи съм се сетил за Мария Шинкова. Епилепсия. Припада и аз се моля, Господи, защо припада това момиче? И сънувам сън, че тя ми е дошла на гости на село. Казва един мъж, идва тук и ми мъчи. Ето го, ето го. И влиза един мъж и аз му казвам, в името на Исус напусти, излез. И той излиза из прозореца, обаче се бана там за едни железа и крака му отвътре. И аз спрех да го гоня, той се върна обратно. Викам, защо измъчиш това момиче? Защо мъчиш това дете? Умръзна ми да се бие в ада с бесовете и идвам тук и си почивам. Разбирате ли какво става? С внимание няма да стане. Бъдете внимателни към това момиченце. И това момиче беше и черено в дома на сестра Мара Димова. Там има една голема картина. Исус Христос в Гециманската градина се моли. Срещу вратата е толкова голема. И дома имам същата картина. И това момиче, като застана на вратата, изпищя и падна на земята. И като падна на земята, аз застанах над нея и казал, Сатана, ти който идваш и мъчиш това момиче, махай се и си отивай там за ада и се пия с бесовете. Излизай! Нема да излезна, защото сме двама. И двамата излизайте! Единият влиза и разбутва къщата и тогава аз влизам. И двамата вън! Не ни гони, защото като те удариме, ще те залепиме за стената. И тия сестри имаш там. Ало, брат Петър, моля ти, за не дай да ги мъж. Моля ти, да мъквайте. Излизай. Знаете ли, кой е това Исус от Назарет? В името на Исус ви заповядвам. Вън! Изпищай, падна на земята и момичето се оправи. Дойде на 40-тия ден дома у нас, тича по пътеката, здрава съм. Край с... Но какво стана след известно време, започна работа на столник, да се молим за този крадлив народ. И всички там правят смески за кокошките. И вечерно време, като си тръгват,
си пълнат части, чантите с мешки. И тя решила, а аз си казах, дадох и Евангелие, сега не се ложиш, не го да крадеш, ще се пазиш. Да не крадеш, да не ложиш, иначе ще се върне този демон. И тя един път, втори път, трети път, другите си пълнат чантите, решила и тя да си не пълни чанта. Пълни си чантата с мешки и пада там в мешките, щела е да се задуши и демона се върна. Върна се. Обаче родителите отидаха при Ванга да я питат, тя им каза, да като се ожени, ще оздравее. Те я ожениха, още по-лошо стана и накрая намериха на шосето, загинала при неизвестни обстоятелства, така ми каза. Кмета на селото, намерили са я, некоя кола я ударила си. Разберете, духове са това, бесове, това е истина. Никакво, ами ако сме внимателни с тия деца, болни от аутизъм, няма да стане с внимателни. Мирният договор, дедите, бабите, бащата, майката, къде са ходили? Къде са ходили, какво са правили? Да викат към Бога, милост Господи, тогава ще стане. Иначе няма да стане. Няма да стане, лъжете народа, тия там от телевизията. Да събрали сте се конференции и се събрали много народ, да, как да се борят с аутизъм. Нищо няма да направи. Покайте се, изповядайте се греховете и децата ще почват да се оправят и ще почват да ходят на училище. Това между другото. Добре. Защо не случи за аутизъм? Аутизъм не когато се спомена за войната там, за лъжата, чувам така, лъже пророчески духове царуват сред църквите. Лъже пророчески духове. И лъже пророчески духове царуват. Много интересно тази дума, царуват. Царуват сред църквите. Ами царуват. Сега, нека ми чуе Енчо Тодоров. Сега той е пророк, дето е казал, че 25-та година Антихрист се възцарява и не знам коя 31-а ли идва Исус, идва второто пришествие, е лъже пророк. И той е напечатал това лъже пророчество и го разпространява и по целия свят. И е пратил в Германия и там ми се обаждат, какво да прави с тази книга, ви изгорете я. Това не е верно. Енчо, ти не знаеш ли, че Исус е казал, и сина не знае кога ще дойде. И сина не знае, ти ли ще знаеш? И тоя, Джошуа Али, къв беше? Господ го ликвидира това. Святия Дух ме е подвел. Значи Святия Дух лъже, така ли? Господ лъже. Запомнете това. Никому няма да разреши Господ да свържи името му с лъжа. Бог е абсолютна истина. Използваш ли името на Бога да излъжеш, заминаваш. Заминаваш. И затова внимавайте, не изговаряйте на празно името, особено сестри. Бог ми е свидетел. И една след друга си замине. Днеска си сетих за Радка. Ха-ха, не е верно. Не е верно. Господ ми каза, Радка идва между вас, идва дома у вас, всичко носи на един генерал от Държавна сигурност. Той идва от тех и тя му носи. Радка. И един ден ме се събрали у нас един понеделник, Валю живееше при мен Самоков, той се направил на заспал, там спи и Радка влиза в спалната и почва да рови там из гардероба и той ми извика, отидах аз, викам, какво правиш тук, бе? Ами търса нещо, какво търсиш? И сина идва дома, звъни на вратата и казва, брат Петре, аз се казвам Иван. Аз съм син на Радка, която идва при вас. Тя е агент на Държавна сигурност и ви клепе, дома у нас идва един генерал и тя му докладва всичко, каквото ти говориш. И тя дойде на Болина Ривада, Радка. И аз я попитах, Радка, аз те ли да те питам нещо. Верно ли е, че си информаторка? И тя каза, не, не е верно, Бог ми е свидетел.
Знаете ли какво стана? Умря. По стълбите пълна на Александър Невски, като е слизала, се изтърколила, потрошила се в болницата и оттам си замина. А може да се ликвидирали, те като го открият някой, че е разкрит информатор, те гледат да се отърват от него. И Радка си замина. Да не говорим и за тая, дето каза на Мара Пашова. Ти си магиосница. Питам те Божието име. Знаеш ли, че има? Знам, тя е магиосница. Какво стана с нея? Помните ли? Нема я. Нема я. Внимавайте, не свързвайте името на Бога с лъжа. Не знам какво ще ви се случи. И така, моля ми се, внимавайте, или бъдете с Бога, или бъдете с антихристите. Нема да може да сега тия бележки, дето весело ви ги дават. Тия хора покаяни ли са, вярват ли Бога? Ако вярват, моли ми се, ама ако не вярват, ако не вярват, ще стане по-лошо. Защото там ще отиде един ангел да провери какво става и като ги намери в греха, вместо благословение ще получат шамари. Добре, кой каза песен? По въпроса за войната, моля ви се, има и нещо друго. Възможно е това да се лъже пророчески духове. Няколко пастири се сънували, че на 9 май започва война в България. Нема война, 9 май мина, днес сме 10, войната няма. Но има и нещо друго. Църквите се молиха да няма война. И Господ може да я отменил тая война. Но обаждате ми се по телефона, някои сестри. Брат ми, мъжа ми, баща ми, ако стане война, ще ги мобилизират. Брат Петър, какво да прави? Не се бойте, бе, нема да стане война, бе. Кой ви каза? Ама нема е, пастирите казват, че ще има война. Ама оставете ги, бе. Нема да има война, бе. България е малка държавичка, нищо нема да стане. България ли ще оправи света? България ще оправи света. Обаче внимайте на коя страна заставате. Сега, надигат се тук, че събират подписи, нали, възраждане, какви са тия там. България да излезне от Европейския съюз и от НАТО. България излезне ли, запомнете ми думите, излезне ли от Европейския съюз и НАТО, България е свършено с нея. България се партичосва на 4 парчета. 10% от населението на България са турци. А колко ще минат към те българо-мухамеданите, а колко ще минат от ромите към тех, не знаем. Една голема част ще се отсече от България, ще даде от Турция. Голема част от македонците искат Петрич, Благоевград, Банско да минат към Македония. Да минат към Македония. И като се разпишат, там и искат да идва България, става на парчета. А това го правят русофилите в България, които искат България, нали, да излезе от Европейския съюз и да се опълчи срещу Украина. И какво ще направим ние? Да воюваме с Украина. Не се занимавайте с политика. Гледайте си, моля ви се, гледайте си словото. Ще стане това, което Бог ще каже. Каквото каже Бог, това ще стане. Това ще стане. За съжаление, мои приятели, братя, ама ние, виж, трябва да направим тук, те Европейския съюз не ги искаме, ако ги искате, ако щете ги искате. България е в Европа, не е в Азия. България се намира в Европа, не е в Азия. И затова това не са най-големите и великите неща. Не се занимайте с политика, не внасяйте като мене сега да ви говоря за политиката, но все пак трябва да имате. Не отидете да гласувате, защото ще ви изложат. Ще ви изложат всички, които излизат да агитират там, ако не лъжат, няма да имат успех. Разберете, ако говорят истината, няма никой да гласува за тях. Никой няма да гласува. Те трябва да изложат хората да гласуват за тях. И затова не се занимавайте с политика. Ще стане това, което Бог каже. Но не се плашите и война да стане. И война да стане, Господ е обещал, че ще ни опази. Какво да правим, понеже ми питат някой.
Ако ни мобилизират, ние сме християни и ни пратят на фронта, ние трябва ли да стреляме там? Не. Имах един братовче, Димитър Велев, и той беше председател на окръжния комитет на БЗНС или какво беше там, не, на Отечествения фронт. Димитре, батенка, ти ходи ли на фронта? Ходих. Убили човек, не съм. Стреляли срещу германците. Стрелял съм само във въздуха, моите момчета. Аз не съм изстрелял един куршум срещу хората. Само във въздух. Защо? Ами, защото аз не съм вярващ, викам, ако има Господ, ако трябва после да отговарям, ако съм помогнал на някой да умре, какво ще стане с мен? Ще гора в ада, там и ще се бия с бесовете. Ако съм убил някой човек. Е, какво са виновни тия германчета, момчета, пратили са да се бият срещу нас? Ние какво сме виновни, тия нашите управници ни пратиха там да се бием срещу тях. Затова казвам, ако ви мобилизират и не знаете какво да правите, стреляйте в въздух. Ако ви е страх, да откажете. Обаче по време на война, ако откажете, е възможно да ви разстрелят. Това е, така е по време на война. Тие, дето искате война, да знаете, че ще вземат братята ви, баща ви, чичо ви, ще го пратят на фронта. И той, дето не иска да воюва и да стреля, го изкарва там на площада, огън, разстрелва и питат другите. Вие ще отидете ли на фронта? Тиеме на фронта. Моя войчо ми каза, че са се разбунтували един трънски полк и казали, нечеме да минеме барата на времето, когато войната с Румъния. Нечеме да минеме барата. Изкараха 10 души на брега на Дунава и ги питат, ще минете ли барата? Нема да минеме на барата. Огън! Картечницата паднаха в Дунава и ги избиха. И се обръща към други. Вие ще минете ли барата? Мълчание. Натовариха ги на това и ги прекараха в Румъния. Това е. Това е войната. А тия, дето искат война, горко им. Горко и на тия, които взривиха язовирната стена. Мен не ме интересува дали са руснаци, дали са украинци. Тия хора ги чака ада. Ще горят в ада. Те не само, че ще горят, но защото те се радват, че са го направили. Те се радват, те с това се хранат. Те се радват колко народ ще загине. Нали, гледах там някакви хорица, вика, водата покри цялата ни къща. Цялата ни къща, всичко остана. Ето така сме, само с дрешките. Е, и тия убийци се радват. Дали са руснаци или украинци, мен не ме интересува. За мен те са убийци. Какви са, не ме интересува. Те са убийци. И защо като са такива големи герои ни излезат и да кажем, ние взривихме страна. Аз запалих фитила. Нали си герой? Защо? Защото така казва Господ. Злите хора не искат да отидат към светлината. Защото делата им са зли и те се крият. И те не искат да отидат при светлината. И затова те обичат какво? Обичат тъмнината. Да се молим за папата за възстановяване след операция. Папата отново са го оперирали, Господ да му е на помощ. Добре, да пеем. 6-7-7. 5-7-7. 6-7-7. Само не иде на Бог. Само не иде на Голгота, на Голгота на кръста, между двамата злодейци, там Христос. Между двамата
Христос ти не разплакан. Нека се изправи. Светлината, понеже делата им бяха лоши, защото всякой, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлината, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. А тия, които постъпват по истината, отиват към светлината, за да станат делата им. А тоя, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. След това дойде Исус с учениците си в земята юдейска и там живееше и с тях и кръщаваше. А Йоан също кръщаваше в Емон, близо до Салим, защото там имаше много вода. И отиваха там и се кръщаваха, защото Йоан още не беше хвърлен в тъмница. Тогава между Йоановите ученици и някои юдеи възникна препирна за очищение. И дойдоха при Йоана и му рекоха: Рави, оня, който беше с тебе отвъд Йордан и за когото ти свидетелствува, ето, той кръщава и всички отиват при него. Йоан отговори и рече: Не може човек да приеме нещо, ако му не бъде дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох, не съм аз Христос, но съм пратен пред Него, който има невестата, младоженец е, а приятеля на младоженеца, който стои и го слуша, радва се твърде много.
на гласа на младоженица. Тая ми радост, проче, се изпълни. Той трябва да расте, пък аз да се смалява. Който иде отгоре, той е над всички, а който е от земята, земен е. И като земен говори, който иде от небето, той е над всички. И каквото е той видял и чул, за него свидетелства. И никой не приема свидетелството му. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен. Защото той, който Бог е пратил, говори Божиите слова, понеже Бог не с мярка му дава духа. Отец люби сина и всичко е дал в ръката му. Който вярва в сина, има живот вечен. Който пък не вярва в сина, не ще види живот. И гневът Божий пребъдва върху него. Амин. Така, може да седете. Искам да ви кажа, благодаря за книгите, който иска, минава тук и си взима и моля ви, разпространявайте тия книги, правете, станете разпространители на тия книги, нали, обадиха ми се някои хора и казват от Варна, от други места, казват, брат Петре, тия книги са като учебници, ще дойдеме да вземеме още от тия книги. Други пък от Дупница ги връщат на брат Станко. Не искаме такива книги да четеме. Кой каквото иска. Един обича светлината и отива към светлината. Друг обича тъмнината, така че взимайте, раздавайте, но ги раздавайте на вярващи хора. Не е редно от тия книги да се хвърлят по кофата за буклук, защото там, които са хвърлени в кофата за буклук, ще пострада той, който ги е дал на невярващия и той, който ги е хвърлял. На нашето събрание в Булина Ливада дойдоха две сестри и казаха: брат Петре, помоли се за нас, защото нямаме мир. След като хвърлихме книгата ти и царение чрез вяра в Бога в кофата за буклук, от тогава нямаме мир. А защо я хвърлихте в кофата за буклук? Какво не ми хареса в книгата? Мене всичко ни хареса, обаче нашия пастир каза да ги хвърлим. Защото той пък, пастира, си е служил и царение чрез вяра в Бога в тоалетната на пирона. И този пастир се разболя и гледаше в една точка там и тия дето с нощи говореха по телевизията да му кажат защо. Защо се е случило с него така? Защо ги хвърлихте в кофата за буклук? Молихме се за тях, не знам какво стана с тях. Затова не е случайно. В тия книги са описани неща, които са истина, които ги има в Библията. Други пък късат парчета от Библията и ги хвърлят да не казвам къде. И идват тук да се молим, но не са се изповядали. И затова питав човека, вярваш ли в Бога, искаш ли, даваш му, подари му да чете духовна пълнота. А тия хора от Варна ми казват, брат Петре, тия твоите трите книги са учебници за нас. Те са като учебници за Святия Дух и за други неща, за кръщението, за дарбите. Така че тия, които искат да получават, раздавайте ги, не се притеснявайте, не се продават, не ги продавайте, защото ще ядете Бога, ако ги продавате. И така, говориме за Иван Кръстител и за Исус. Лука също говори в 7 глава, описва цялата история с Иван Кръстител. Там пък, след като Иван беше затворен в тъмница, и тогава ония, които той изобличаваше и ги нарича рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Тия рожби ехиднини бяха най-ревностните израелтяни, които считаха себе си за светци. А той не ги прие за светци и ги нарече
змийски чада. Идете и сторете дела достойни за покаяни, тогава елате да се кръсти. Какви сте дела достойни за покаяни? Идете и изповядайте греховете си и оставете греховете. И елате да ви кръста. Иначе кръщението не да има полза. Ако вие сте си затънали в греховете и си продължавате да живеете в мръсотията и в греха и в злобата, няма как да ти помогне кръщението. Защото питах в това, имаше кръщене при сестра ми там, Лозенец, един младеж го кръщаваха и го питам, вярваш ли в Исус? Не. И защо се кръщаваш? Ами защото ми трябва кръщелно, ще заминавам за чужбина и ми трябва кръщелно. Нема да го ползва такова кръщение. Трябва да вярва, че е Исус. И така тия фарисеи и садокеи, специалисти, свещеници, когато затвориха Йоан, ще седна, вие чувате, нали? Да. Затвориха Йоан в таблицата, те се зарадваха и се казаха, о, сега успяхме. А още не са разбрали точно какво е станало с Йоан. О, идва съобщение, оня, за когото Йоан говореше, кръщава и неговите ученици също кръщават. Появява се друг, който да ги изобличава. И тогава те успяват да настроят учениците на Йоан. Ето, он е там, оня. Нали Исус, този Йоан ми казал много добре, кой е той. Той е дето идва отгоре. Той е на когото Бог дава без мярка Божия дух. Той е по-голям от него. Не ви ли казах аз? Че аз трябва да се смирявам. Аз трябва да се смирявам, а той да се издига. Но има такива привърженици, нали? Не искам и към мен да има такива привърженици, че всеки, който изговори срещу мен е хула, той да скача, нали, да застава на моя страна и да воюва срещу другите. Но има такива привърженици и човеците им стават идоли. Руди е Бог, Котков е Бог и вие знаете какво става с такива богове. Господ ги прибира. За да нема богове такива фалшиви в България. И тогава Иоанн прати двама ученици да отидат при Исус и да видят какво става. Това нещо го описва Лука. И когато те отидаха при Исус, точно тогава изнасяха един мъртвец. И Исус спря процесията, отиде при мъртвия, един пенсин на една вдовица и му каза, момко, тебе казвам, стани. И мъртвия се изправи и стана и той го даде на майка му. По същото време някои хора проходиха. По същото време беше изцелен един слепороден. И всичко това учениците на Йоан го видяха. И тогава пристъпиха към Исус и го питат, ти ли си оня, за когото нашия учител каза или друг да чакаме? И той им отговори, идете кажете на Йоан. Глухи прочуват, слепи проглеждат, мъртви възкръсват, а на сиромаси се благовества. Кажете му и той ще ви каже кой съм. И сега тук, милите брати евангелисти, в техните книги там пише, изкушението на Йоан Кръстител. Имат в учебниците специален урок. Йоан Кръстител се е изкусил и се е съблазнил, че това не е Исус Христос.
и трябва да чакат друг и е пратил двама ученици, за да провери дали той е Исус или не е той. И това ще го намерите в техните учебници по вероучение. Вие как вярвате? Дали е така? Не. Дали се е съблазнил Йоан Кръстител? Не. И те се връщат при него и ние тук четем. Не ви ли казах? Той е за когото аз ви свидетелствах, че е по-голям от мен и че аз трябва да се смирявам. Защо ги е пратил там? И за да видят. Защото те не вярват. Те вярват на фарисеите, те вярват на лицемерите там. Той Исус, ние знаме, той е грешен човек, не му вярвайте. И те отидат, рави, он е там, кръщава, дето говори ти за него. Кой е той? И така, голяма част или 90% от православните християни, католическите християни, вярват, че Йоан Кръстител никога изобщо не се е усъмнил, че Исус е Син Божий. А това е в главите на тия учители, които пръскат тия лъжи между протестантите и те си вярват. Ами апостол Петър се отрече три пъти, Йоан Кръстител се съблази, дали той е Исус. Ами цар Давид прелюбодейства и уби Урия с меча на амониците и така нататък и си намират какво толкова ние сме съгрешили, че ние сме станали доносници и предатели. Какво толкова? Йоан Кръстител не се е съблазнил. Йоан Кръстител прати тия ученици, за да видят, за да повярват, за да се утвърдат във вярата. Затова ги прати там. А не се усъмнил, ти ли си или други да чакат. И той казва сега тук. Той, който иде отгоре, е по-голям от всички. Него Бог дава не с мярка от духа, не с мярка, на другите дава с мярка, на Йоан Кръстител дава с мярка, на апостолите с мярка, на пророците с мярка, на него не с мярка. И той знае кой е Исус. И затова не бива изобщо да ви минава и мисъл такава, ако я чуете, че някой велик евангелизатор, Уилям Макдоналд или някой друг апологет на християнството е казал това, не му вярвайте колкото и велик да е. А освен това не приемайте никого човек за велик, защото човека е... Какво е човек? Нали? Нали знаете? Колко велики беха? Маркс, Енгел, Ленин, Сталин. Вие не сте викали, ама аз като ученик, като дете съм викал. Какво беше? Тито... Сталин, Тито, Димитров. Сталин, Тито, Димитров. И по едно време Тито го задраскаха и ние децата почнахме да викаме Сталин, Дупка, Димитров. И който хареше от децата, намаляваха поведение. И децата разбираха, че това са глупости, че не може да ги издигнете, да ги направите велики. Не са велики. Ето казва ми, Иван Лапанов се казваше работник в моята бригада. На 22 април е рождената дата на Ленин и имаше голямо събрание и там се величаваше Ленин до небесата. Има ли въпроси? Лапанов казва, аз имам един въпрос. Другаря Ленин ходил ли е на тоалетна? На другия ден Лапанов го уволниха, а той беше съученик на главния инженер. Уволниха го веднага и наскоро Лапанов си изчезна. Казаха, че е починал. Може и да са му помогнали. Защо? Защото е казал истината. И Брежнев, и Тодор Живков, и Сталин, и Ленин, и Маркс, Енгел, всички са ходили до туалетно. Какво означава това? Плът и кръв. Плът и кръв. Велики. Какво е ми великото? Ама като викаме днеска 100 000 пъти, нали, на кой беше то немския
Учител, ако се повтори една лъжа 1000 пъти, тя ще стане. Хората ще повярват, че е истина. Не е истина, не става. Минава време и се разбира, че не е истина. Така не можем да кажем и ние за тия велики учители, които изопачават писанията. Същите тия учители, които ги говорят тия лъжи, нарече се и съвластнил Иван Кръщатски, Иван Кръстител, същите говорят, че Исус има биологични брати и сестри, което е лъжа и което се продължава да се проповядва. Нека ме чуе и брат Илия Миланов, и той го каза, братята на Исус. Нема такива братя. Няма. Те се наричат братя, но те са така наречените братя на Исус. Да ме чуят всички, които го проповядват и го говорят. Защото в съдния ден ще отговарят. Откъде изговорихте тая? Защо казахте тая лъжа? Защо я казахте? На кого да угодите? На мене ли? На Бога ли да угодите? Или да угодите на некого? Защото така проповядва тая деноминация. И сега нещо ми занимава. Моли ми се за някой болен, с Димчо отидеме, моли ми се това здраве. Като почват да се молят в неговата деноминация, болестта му се връща и той си заминава. Нещо става. Какво става? Това, което Господ ми е открил на мене. Когато сънувах сена за патриарх Кирил, че дяволите го занесоха в ада, там в огъня, аз не смех да опиша този случай и да говоря за този случай, защото си казах, може това да е лъжлив дух, но тогава сънувах сън, че съм на пазара и там един огромен кораб. И като влезнах вътре, се оказа, че е църковен салон. И там на тамбона беше написано слава на БКП. И аз се качих и свалих тия букви слава на БКП, но дойдоха двама отрядници, не бяха прочим отряда, двама мъже. И аз си помислих, че са отрядници и викам, сега ще ми спукат от двой. Се ми предадат в полицията, милицията. Обаче те дойдоха и казаха, закачи този картон на тамбона. И аз го закачих. Ела при нас, до вратата. И една ръка, бяла ръка, с бяла ръка до тук, почна да пише. Всички вероизповедания и деноминации в България, всички са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководствата им са извършили предателство. Край. Разбрахте ли? И затова, вие ми носите тук да се молим за сестра или коя си, и ние се молим. И от тук отивате на бачо Киро да се молят. Няма да стане цари. Защо? Защото те са отпаднали от Божията сила. Те са отпаднали от Божията сила. Отивате при Илия Милано, Бог го изцарява. Оттам отивате в някоя църква там в Ямбол или Сливен. Болестта се връща. Защо? Защото Господ няма по никакъв начин да потвърди техната. И тогава, един ден, на Тодоров ден ме покани Тодор Диамендриев на имен ден. И когато отидах аз там, заварих пастир Иван Зарев и съпругата му, сестра Сашка. И тя разказва сън. Сънувах брат Петре, че всички жени на пастирите сме наредени пред Света неделя. Наредили сме се, жените на пастирите, облечени сме в такива болчински премени, и идва Господ Исус Христос и ни проверява. И почва. Първият, вторият, баптист, на баптистите, на конгрешаните, на методистите, на адвентистите. Стига до мене, прегледани и мълчи. И аз го питам, Господи Исусе, защо не ни одобряваш? Защо не ни одобряваш? А той отговори, предпочитам от Скандинавия. Не одобрявам нито една. И когато Сашка,
сестра Саша говореше и когато каза тия думи: Господи Исусе, защо не ни одобряваш? Аз чух тук в сърцето си. Защото българските църкви са продадени невести. Чухте ли ми добре? Защото българските църкви са продадени невести. И затова тия, които са ги продали, трябва да се покаят. Трябва да направят това, което направи, да не се оправдава. Апостол Петър се отказа три пъти. Ама ти плакали като апостол. Ама цар Давид извърши това. Ама ти като цар Давид 7 дена лежали по очите си и викали без да ядеш, без да пиеш, без да спиш. 7 дена вика пред Господ. Покаяли се. Еми, и те го направих, и ние го направих. И ние го направих. И така, всеки, който мрази светлината, не може да отиде към слеза. Той не иска неговите дела да се разкрият. Той не иска да се разкрият делата му. Защо? Защото са зли, защото са лоши. А идва време, когато на всеки един от нас ще се разкрият делата. И ние ще гледаме един много сериен филм. Първа серия. Брат Христо, Христо. Живота му, как се е родил, къде е минал, какво е направил, къде се е отрекал, какво е казал и накрая какво решава брат Христо, да се покаяли или да не. Втория на брат Панчо, втора серия и трета серия на Петър Велев. Ето, го ражда се, почва да говори против християните, против евангелистите. После повярва, после това, после така, тук се отвори, там падна, там се препъна, пак стана и така нататък. И затова сега е време да изповядаме греховете си и да кажем: прости ни Господи, каквото сме съгрешили, където сме се препънали, прости ни, освободи ни от всичко това, което идва като проклятие върху нас, от дедите ни, от бабите ни, от тия, които ни пращат бесовете, магиосниците. Моля те да върнеш бесовете на главите им. Амин. Върху главите им. Амин. И стрелите на жежените им, стрели да се забият в собствените им тела. Така Амин. Пише Библията. И мрежите, които плетат, за да хванат християнин или християнка в мрежите си, да се оплетат в собствените си мрежи. Амин. И да се събудят където не очакват. Амин. Сега, брат Дахил, ти ли си бе? Да. Ти си. Я ела тук да кажеш две думи за Господа. Свидетел. Кажи за себе си, ето го един турчин. Нали си турчин, да не греша? Български. Жив турчин, но християни. И ние с турчина сме братя. А цел живот са ме учили мене от малък, от 6-7 годишен. Турците са най-големите врагове на Бога. Турците! Не е верно. Сега ще видите, че не е верно. Кажи твоето свидетелство. Как съм повярвал, и? Как се повярвал, да. Значи, радвам се да бъда между вас. Преди година и 7 месеца дойдох при вас и как повярвах в София. В моя муташки край, дядо ми беше известен ходжа и когато отидохме преселване в Турция и нямах никакво желание да остана да живея там, а пък моят живот така иначе е свързано с София, малко да се върна назад. 95-та година в Бусманци смениха имената, ми сложиха името Емил и след като в Челопеч се уволних, върна се моя край. И след това в Турция преселване, се върнах после в моя край, върнах си моето име и след това вече живота ми почна да не върви, мисли на самоубийство и накрая ходих в гората така да мисля как да сложа край на живота, но в Горна Оряховица бях тренирал борба преди 42 години и имах така силна воля и Бог ми опази да не сложа край на живота. След това ходих в евангелизацията при Илия Миланов в Стражица.
91 година, мисля, че беше, 91 година. И там покаяние направи, но нищо не разбрах. Видях, че хората ставаха от инвалидни колички, дъшвалеше дъждът, спря, областите се отвориха и хората биваха изцелени. И след това някой да ме подфане, да ме заведе в вярата, като няма, отидох при ходжата. Носих 3 години мувка в паспорта, живота ми по-зле става и не се оправя. И след това дойдох в София, бедняшкото време, 94-та година, джобовете ми дрънчаха стотинките и търсих от блок на блок трагалевци, където намеря ден за ден работа. И ние сме петима братя и четирмата братя бяхме в София в квартира Овчо Купелов. Така веднъж ходих в джамията в София до Цум и ми казаха да стана по-ревностен, нали, мюсюлманин, аз бях по-ревностен. И мина някой, дадоха ми книги, мина няколко дена и които знаете, нали, аура читалище. И Овчо Купелов, както слизам от автобуса, една жена, българка медицинка сестра, тя е пенсионерка тогава, каза, момченце, искаш да там вестника Божието Слово, каза, безплатно ли е? И така, тя каза, безплатно, утре идвай на църква, те, има ден празник, 50-ница. И аз както обичах да държа на думата, вляво в църквата за първи път в моя живот и при покойния Милчо Тотев изповядах греховете си, ето до днеска, 29 години, 19 юни 2004 година, дойде радостта мира, фърлях мухката, тези книги за Корана ги фърлих, изгорих и книги за Корана и вкъщи. И още от самото покаяние, веднага тръгнах за благовествам на българите в София. И до ден днеска същото го правя, 29 години. Върна се моя край, брошурите в джоба, и по селата тръгнах. Това бяха първите ми крачки. След това завърших 3 християнски училища и Бог ми употреби в далечния Киргизстан, Македония, Германия, Австрия, 10 държави. И така в моя край има църква. Там отидох и почнах да обхождам различни домове. И от тогава се познаваме с брат Петър Велефи. Идвах и от тогава до днеска в Булиан Ливана. И тук вече. И така тръгна моя християнски живот. И преди 3 години и 4 месеца моя край няма пастор никога, само един дякон имаше. Преди 20 години хората се разпиляха и един ден от Шумен пастора каза, няма друг изграден като тебе и ме кани да стана дякон, пастор. И аз си замислих, имам ли тая дарба. Самото покаяние обхождат домашните вярващи. Пастора трябва да обхожда, търси овцата. Другото, което е, преди 42 години бях овчар. На сега от многото пастори, само един срещнах, който е пасал овце. И много неща оттам разбрах. И така мислих, трима пастори още ме окуражиха, че съм там. И така ме положих в Омовтак и сега водя една малка група. Но благовестието е в моето сърце. И няма спиране. Когато и да видя, на много хора софиянци Бог ми употребява да им говоря. Когато дойда в София, първо казвам, нали, откъде съм, кой съм, българите ги ловя, аз съм турчи християни. И на някой им казвам, вие мен трябва да учите, аз вас ви уча. Така благата вест върви. Другите благовестия са, в Турция Бог ми употреби около 10 пъти, в местата, където Павел е проповядвал, Ефес, Пергама, Тиатира. Тия места ги обходих, другите седемте общо не съм. И в народните борби Бог ми употребява. Където и да ходя, преди няколко седмици бях в различни места. Обикалям хората, като видя хора с чупени уши, оттам започвам на борбата, мога да говоря часове. И после тръгвам и към за Бога. А пък на шофьорите им казвам, има много катастрофи. Спирам при чешмите. До моето село километър и половина има две чешми. И когато застана там, преди година и няколко месеца купих един шофар и свирвам 3 пъти, почвам да се моля и Бог ги праща хората. Идват шофьорите, стотици спират там и им говоря, минават и хора от Турция,
Ако някой бърза да се тръгне, за секунди отварям темата, защото ще се качи и ще се тръгне. Преди няколко дена пак срещнах един. Към набързо да го заваря, докато тръгне, понеже вече се качи в колата. Тоям да му говоря, то се оказа дякон от Котел. И поне си приказвахме и си виряхме. И така Бог още ме употребя пред автогарата в Омуртаг години наред. Моля се и хората идват и чуват благата вест. Има покаяли се турци, раздавам брошурите, по болниците ходя. Така миналата година Бог и в София, в тая болница, Белодробна, Света Мария ли беше, там лежах и се говори на медицински сестри, на персонала, на радиш хора. Така колкото казвам на Бога, употребяваме за Твоя слава, Бог употребява. Другото дойдох вчера и днеска, в Бачо Киро имаше църква Вяра, мисионерска конференция и там казваха едни възрастен 82 годишен, колко много държави продължава да служи. Много. И хората ме виждат, че много пътувам, много благовествам. Аз от техните свидетелства се нахраних колко много тия години служат. И моето насърчение към вас е на всичко края наближило да продължим да служим на Бога, кой каквато дарба Бог е дал, а Божия слава, че времената иде на края. Така да се посветим в Божията мила и да даваме трайни плодове. Накратко това да кажа, иначе свидетелството са хиляди. Да не отекчавам, благодаря. Така, сега може да ти вземеш по... Вземи си по една книга от тия, ако искаш и по две, ако можеш да ги носиш. И раздавай на вярващи хора. Те са... Той... Александър беше пратил. Добре, Господ с теб. Ако някой има желание да свидетелства, да каже Господ какво е направил. Ако е бил болен, Господ да го е изцерил. Свидетелствайте, защото ние се молим, па то трябва да има и резултат. Ако няма резултат, кажи сестра. Искам да благодаря на Бога миналата година, няколко пъти влизах в болница. Знаете, че и тук се моли църквата за кръста, имаше тук изцелен, кръста ми беше така. Обаче мина известно време и аз понеже работя много тежка работа и пак пострадах с кръста. Пак се появи. Да. Обаче една нощ сънувах вече, се чудех какво да правя и стоях в къщи без работа, без това, без онова и си викам, Господи, не можете да продължава. Сам на Тебе се надявам и през нощта сънувам, един глас чувам, който ми казва три пъти, само Бог, само Бог, само Бог. Да не ходя да търся доктори, да не харча пари за лекарства, защото аз се оплаквам, че ми е малка пенсията и се харчат много пари за лекарства, викам, Господи, не мога така да продължа. И това чух само Бог три пъти. И от тогава, ето аз съм на работа тая година, работя си, от януари месец съм започнала и благодаря на Бога. Нямам проблем. Слава на Бога. Приближете се до Бога, опълчете се против дявола и той ще побегне от вас. Една сестра ми се обади, че на 50-ница ние сме се помолили за нея. Тя е била в православната църква, молила се много усърдно там, в младост 3. Бог е изпълнил и с тези сълзите идват от Бога. Плакала е, имала е много проблеми, но изведнъж усетила, че Бог се доближава до нея, дявола е побегнал и сега се радва на добро здраве. И така, независимо къде сте, дали сте православната, дали на Бачо Киро, дали на Зъбчето, дали където и да сте, молете се от сърдо на Бога. И да не сте на църква, дома, дома пред леглото от дома, на трапезата, преди да ядете, молете се усърдно, приближете се до Бога, противете се на дявола и той ще бега от вас. Заповядай. Ела напред. На 31-ви трябваше да закарам баба ми на лекар и понеже тя живее на село. И реших да мина през един път. Обаче си казвам, Господи, дали да мина оттам, то сега не е позволено оттам да се забива. И като че ли Господ ми затвори очите и аз пропуснах тази обивка. И после, когато се обиколих по позволения път, видях, че има полицаи долу, даже бяха спряли друга кола. И искам да благодаря на Бога, че не допусна и аз да направя това нарушение.
Също така и миналата седмица имах проблем и Бог ме изцери. Искам да благодаря и за това. Господ ни пази и по пазищата, и когато спим ни пази. Павка, кажи. Ами аз започвам да чета Отклонението, книгата, и откакто започвам да я чета, стават големи промени в живота ми. Ето, следващия подариха нов телевизор, нови дрехи, примерно. А пък и самия се чувствам много по-добре, по-здрав. По-здрав си чувстваш. Слава на Бога. Бог да те благослови. Ще започвам и работа другата седмица. Бог да те благослови. Да се молим за сестра Петка. От Добрич паднала е и сега е в болница. Паднала е, дали си е чупила нещо, не знаем, но е в болница. Бог да и помогне. Има ли друг, който да прослави Бога? Имам. Че Господ, кой? Искам да прославя Бога. Сега не знам Бог защо го е допуснал, но нали, знаем, че без Неговото знание нищо не става. В Мирково миналата седмица е валяло много силен дъжд и, да, и гръм. И внучето ми е било в къщи самичко и падна, върху къщата е паднало гръм. И се разтресло всичко и там в кухнята, отгоре от стената, попадали там разни неща, които се настави. Да вали дъжд вътре. На него, на детето само му е изтръпнала ръката. Няма нищо, защото е ми, благодариме на Бога, че не е ударило детето. Бог го е допуснал, но е стане. Сега, ние се молим. България да няма война. Амин. България да няма земетресения. Да няма бури. Да няма наводнения. Да няма гърмотевици. Но, ако има, да няма жертви. Ето, има гърмотевица, но да няма жертви. Да бъде близко до човека, но да няма жертви. И благодариме на Бога, че жертвите намаляват. Няма жертви. За разлика от други места, където има много жертви. А тия неща ще продължават, защото Господ казва. Ще дойдат земетресения, слухове за войни, човеци ще бъдат непостоянни в работата, няма да ги интересува вървежа на работата им, такива са. Едни и други злобни, жестоки, нечестни, недружелюбни, враждебно настроени, такива са хората, не се очудвайте. Голяма част от хората по света вече са обладани. Видяхте какво стана в Ница. Едно дете, младеж, взима ножа и почва да муши деца. Да убива деца. Видяхте какво стана в Сърбия. Друг младеж. Пак младеж. Намушили 9 деца, е убил и един от пазачите там. 10 души. След няколко дни още един. Защо е това? Защото те не са пред. Те вече ги обладават бесове. Тия бесове излизат от тада. Нападат потомците на убийците. Казват им, взимайте ножовете, взимайте автоматите. Или аз сега, като говоря, нали, изкривявате думите. Нали, изхвърлете огнестрелното оръжие от домовете си. Президента на Сърбия каза, че в Сърбия са разпространени 40 000 огнестрелни единици, огнестрелни оръжия. Това са сърбските комунисти, са ги разпространили, за да пазят партията. В България съобщиха, не знам кой го съобщи, но аз го запомних, 900 000 единици огнестрелни оръжия има в България. По домовете ви. И тия домове, в които има огнестрелно оръжие, утре детето ви може да вземе този пистолет и да почне да трепе деца в училище. Върнете огнестрелните оръжия на държавата. И сега, като ви питат, нали, ето тук ви питаха, той е, сега е пожарникар, но беше Георги, беше полицай. И ясен, беше катаджия. Тия хора имат право да носят пистолети, имат право да носят оръжие. Офицери от армията и полицията имат право. Но вие нямате право, цивилни граждани. Ама аз имам документ, че
имам разрешение. Ами разбира се, като отидеш и купиш пистолет от оръжейния магазин, те ще дадат удостоверение. Нали, че си го купил законно. Обаче, аз ви казвам, изхвърлете оръжието от домовете си. Тия оръжия ще ви донесат проклятие. Така че не знам каква е причината, но аз съм сигурен, че не случайно е паднал тая гърмотевица точно там, в дома, където е снахата на сестра Цецка. Защото имаше в вестник Трета възраст. В едно село, описва се селото, местността, където един човек си е пасал кравите и там е започнал да вали, той се е скрил до едно дърво, пада гърмотевица и го убиват на място. Но интересното е това, че миналата година на същото място гърмотевица е убила брат му. Е, случайно ли е това? И не е случайно. Тая гърмотевица е насочена от някого да падне там. И затова снахати да се покае. Ако бръщолеви и хули православните християни или католици или други да спре, защото аз знам, че голяма част от католиците говорят лъжи. Говорят лъжи, че папа Франциск е личността антихрист. А то е лъжа. Аз съм слушал филми, съм гледал техни. Нали? Папа Иван Павел II качен на един червен звяр и ето той е антихриста. И това като го проповядваш и го разпространяваш за един свят човек, ще дойде проклятие върху те. Затова внимавайте какво говорите. И не се настройвам. Сега, искам да ви обясня и това за рекламите в нашите предавания. Аз се обадих на Иво, казаха, какви сте реклами? Нашите предавания са качени на интернет и казват, те са някакви невинни. Преди да започне нашето предаване, пускат някакви реклами, било задължително. Обаче, някои братя се оплакват, че виждат там неща, които са неверни, които са лъжа. И аз чух такива лъжи. На моя компютър последната събота няма нито една реклама на моя компютър. Но на една сестра ми даде нейния телефон. На всеки 5 минути на нашето предаване има реклама. На всеки 5 минути. Това означава, че рекламата се праща не от Иво, а се праща от тия вашите доставчици. Вашите доставчици ги пращат тия реклами. И лъжи вътре. Чисти лъжи. Говоря аз 5 минути и оп, една лъжа. В Ватикана, във Ватикана имало една книга. И тая книга, който я чете, не боледува. Който чете тая книга, живее много до дълбока старост. И не боледува, а освен това, той става проспериращ християнин. Каквато и работа да започне да работи, трупа пари. Това е в моята проповед. Труба пари. Това е 5 минути. Говоря, оп, една такава реклама. Какво е това? Тая вика книга, тия дето го рекламират, казват, от елита на Европа е строго забранено. И само елита на Европа ползва тая книга, която е в Ватикан. Е, вие вярвате ли го това? Че има такава книга и ако някой краде, лъже, убива, и чете тая книга, ще бъде жив и здрав, ще бъде богатар, ще стане милионер и ще живее до 100 години. Тая лъжа се проповядва по вашите телефони. И Иво не е виновен за това, а са виновни вашите доставчици, които ви пробутват по вашите телефони. Да знаете това. И не знам, ако занапред става така, може би ще стане нашите предавания да се спрат. Аз не съм съгласен с подобни реклами.
не съм съгласен с подобни лъжи да се свързват нашето предаване. Добре, ще се молим и за Петка, не знаем защо е паднала, не знаем защо е във боли. Има ли друг, който да прослави Бога? Кажи, сестро, майла тук при мен да ти чувам. А после е Бойка, ще кажа. Малката Бойка. Чува никакво. Приклеям човек, но трябва да поема ангажимент за нещо, си загубва мира, че ме направили, дали така ще стане, кръвното, дали това да, да. Така. И сега мислим, че сме от себе си, трябваше нещо много важно, да дочакам да слушам нещо много важно. Че си загуби се, не загуби си, както и да. Но, моля Господи, дай ми да е дарен ми. И Господи ми даде късната, Бог грижи се за теб. 489-та песен, на която аз не знам мелодия. Дори си я преписах, не си стана толкова пъти да прочетах. 3-4 пъти. И изведнъж най-между дърни. Във всеки думички Господ ми обещава и ми казва, какво да ми се случи, какво да ми кажа, аз съм с тебе. И така, получих ми и свърших работата много успешно. Слава на Бог. Слава на Бог. Бог грижи се за теб. Айде да изпеем. 489-та. Не се отчаивай никога, погрижи се за теб. Стой под крилата на Отца, той грижи се за теб. Погрижи се за теб. Посрамни път, всеки ден. Отварай 489-та песен и почвай да пееш, когато дяволът те лъже, че Господ те е отхвърлил. Кога Господ ще те отхвърли? Когато похулиш Святия Дух, тогава. До тогава има надежда, винаги. Няма да те отхвърли. Затова ли той търпя? Затова ли се остави да го бият?
за това ли си остави да го плюят, за това ли си остави да лъжат, че той има бяс, че той е еди кой си, еди какъв си, за това ли търпя, за да те отхвърли, защото ти нещо си била непослушна. Ама вярно е, непослушанието е такъв голем грях, като магиосничеството. А магиосниците могат да бъдат сигурни, че ще ги отхвърлят. Ако се занимаваш с магиосничество, ако се занимаваш с клевети, ако се занимаваш с неща, които Бог е забранил, ще те търпи, ще те търпи, ще те търпи и накрая ще те отхвърли. Брат Христо иска да каже нещо. Кажи, брат. Само един стих за грижата. 1 Петрово, 5 глава, 7 стих. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Чухте ли добре? И всяка ваша грижа, когато дойде не какво ще стане, как ще бъде, какво ще бъде, оставяш се като цар Давид, ще легне и ще спе спокойно, защото Бог се грижи за нас. Той ще се погрижи. Не се притеснявай. И такива мили сестри, които убедени са, че Бог ги отвърлил след два дерви. Леле, брат Петре, Господ ме посети и слава на Бога не ме е отвърлил. А как ще отвърлиме се? Не го вярвай. Така, Маргаритка е съние и пердени очите. Силвия, рак на гърдата. Сега, Силвия, за да е болна от рак на гърдата, къде е? Ой, а така. Е извършила смъртен грях, да изповяда греховете си, разберете ми. Хора, които са болни от рак, са извършили смъртни грехове. Трябва да си изповядат греховете, за да бъдат изцерени. Иначе няма да става. Ето аз ви казвам, тия хора, които изповядаха греховете си, брат Коста от Германия ги е брал, към 100 души са изцерени от рак. Всички до един, мъже и жени, изповядаха, че са изневерявали на мъжете си, че са изневерявали на жените си, че са вършили престъпления, че са предавали хора, че са правили други, Бог ги цели. Ония, които казаха, не е вярно, излагаха и измряха. Измряха! Господ иска, ели да се засрамиш за това, което си вършил, ели иначе умираш, защото си извършил грех за смърт. Така, Светла, за квартира, Иоанна, те изкара матурата, те изкарат матурата всички вярващи момчета и момчета, които отиват с Бога напред. Теодора, за развързване и Бойка за освобождение, за благословение и успех, за разрешаване на конфликта между други. Между мен и с другата колежка. Бойка има колежка и има конфликт с нея. Така ли? Постъпваш и казваш, това е Божията воля. Бог грижи се за вас. Бог грижи се за вас. Добре. Има ли време? Айде още една песен. Айде, Димчо, кажи една хубава песен. 200. Спас мой мие, як помощник, не се боя обеда, верен е той защитник, ще живея с веселба. Ей, за мене всяко благо, вино зете на Христа, сладко на могъщата ръка. Ако врагове ме погна, да ме стъпчат като прах, зло не мога да ми сторя, у Христа съм аз без страх. Зайте на Христа, а
vam slatko namoga. До 83-та бех без работа, реших да гледам кокошки за яйца. Заедно с кмета Долу Камарци отидахме в Плевен, накупихме много хубави кокошки, или бели хубави кокошки. Започнаха да снасят кокошките, всичко тръгна добре и изведнъж кокошките започнаха да умират. Както си е плекнало вече добре, пада на земята и умира. В нашия кот живееше един такъв ветеринарен лекар. Той дойде, направи разрез на кокошките, починалите, умрелите кокошки. Казва, кокошките ти са напълно здрави, но умират. Нема причина, не са болни. И тогава ме посъветва да взема един буркан от храната и да я занеса в там някъде на Опълченска или вече на Христо Ботев, има такъв институт по храните, да проверят каква е храната. И оттам ми отговориха, че в храната на кокошките има отрова. Явно някой ми трови кокошките и измреха ми около 200 кокошки. Но дойде братовчет ми, той пък имаше около 20 кошара и кошарите почнаха да му умират. И аз му казах моята история и той взема тето са клекалата на пчеличките, почегъртал там нещо, занесал ли той да провери и те му казват отрова, някой ти трови пчелите. И той дойде дома,
ама много ядосан. Между другото, той беше професор по химия и физика, интелигентен, образован човек. И ме пита, сега какво ще кажеш? Защо ти като вярваш в Бога, защо Бог не опази кокошките и пчелите? Абе ти идиоти, бе, това може и да е човек, бе. Абе това е идиот, бе. Да слага на клекалата там на това, на кошерите, да изтрови пчеличките. Това не е нормални. Тия пчелички опрашват дървчетата. Той глупак може да има дървчета в градината и те утре няма да, като изберат пчелите, няма да има плодове. Какво ще кажеш? И аз му казвам, батенка, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. А ти не се едно? А как се едно съм? За какво се едно? Кокошките избрели, аз какво да се едно? А че има глупаци, че има идиоти, ти какво се чудиш? Може ли нормален човек да ти трови пчеличките? Айде, моите кокошки от злоба го правят. Озлобени, защо да ям кокошки? Нали, да ме уморят, ама ето те избреха, аз съм жив. И така, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. Каквото и да загубите, заслужава ли си къщата, ударила гръб? Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. Каквото и да става. Затова, когато кажете така, Господ е с вас, не се притеснявайте, не бойте се. И така сега ще се молиме. Вече четахме, молихме се за хората, които са сме ги наредили между болните. Ще се молим и за други. Ако обаче имате въпроси към това, което прочетах и което говорихме за Йоан Кръстител, имате думата, може да се изкажете, може да имате друго мнение. Но нема да ми говориш сега за това и за оня, за братовчет и за... Ако имате въпроси върху Йоан Кръстител, дали е така, дали иначе питайте. Искам да кажа, че аз ходих в Света Петка черквата. Може би ще е неприятно на тебе, ама нали казваш, че тук не се молят за хора невярващи, некръстени, така и ходих да се помолят за братовчетка ми там, когато беше деня на операцията. И за мене се помоли свещеника. И искам да прославя Бога, че операцията на братовчетка ми е успешно минала, дано и другата да бъде успешна. И също аз имах едни болки така и сърбеж в гърдата и те спряха. Слава на Бога! Слава на Бога! Няма значение къде си се молил. И в Света Петка, и в Александър Невски, нали, понеже твоята снаха е адвентистка, може да и разкажеш за Илия Бонев, се казва. Баща му, майка му са адвентисти, ходят в адвентната църква. И той се разболя от рак на кръвта. Левкемия. Този наш приятел беше в болницата, Панталей го нема. Един приятел на Панталей беха в една стая с него. Всички в тази стая един по един си заминаха. А Илия излиза, иска да излезе от болницата, отива в Александър Невски, където те не смеят да влезат, защото Александър Невски за адвентистите било капище. Отива преди от страничните олтари и почва да се моли. Моли се на Исус, моли се на Дева Мария и на всички свети. Моли се да бъде освободен. И казва, че е усетил, че нещо става с него, че нещо го освобождава. И като тръгва, излиза, слига, така свидетелство, нали? Слиза по стълбите, усеща отново някое напрежение. Връща се обратно, моли се още един път, отива в болницата, правят му и следя, кръвта му е идеална. Лекарите го видят. Какво да прави? Молих се на Бога. Ами да почнем и ние да се молим. И молете се. Молете се, докторе. Това е. Обаче не може да плюеш върху православните, да хулиш католиците и да искаш и царение. Нема ти
плюеш Христовото тяло. А Христовото тяло се състои от всички верни католици, верни православни, верни евангелисти, всички негови верни чада. Това е Христовото тяло. Не са само православните, не са само пенесятните, не са. От всички деноминации. Дали? Има неща, които ни разделят. Едни почитат иконите, палят свещи. И не обичам тия пастири, дето проповядвай. Ние не палим свещи. Е, колкото не палите свещи? Какво сте по-добри от другите, дето палят свещи? Поради това, че не пали свещи. Та, ако кажеш, аз не пия вино, не пуша цигари, не взимам наркотици, да, ти си по-добър от тях. Ама това, че един пали свещи, друг не пали, това няма значение. Един кади тамян, другия не кади и това няма значение. Няма значение. И така, по основните неща, ние сме Христово тяло. Баптисти, методисти, православни, католици. И като отидеш там с вяра, Бог е и там. Бог е в Света Петка, Ботев, Александър Невски. Бог е там в този салон. Е тук, в този салон. Бог е и е тук. Е тук е, между нас. Кажи, брати. Началото се каза, че лъже пророчик дух царува от църквите. И аз си мислех, Господи, защо е влязал там? И сега като говориш тук за, че едни християни хулят други християни, това е всъщност вратата, която отворила. Като хулиш една църква, па тя хули тебе, отваряш врата, влиза лъжи да пресува и почва да те лъжи. Разбрахте ли? Когато говорите про другите християни, само защото те са православни. Ами помислете си, едно дете се ражда от православни християни. Бащата и майката са православни. И то ще се роди в православен дом. И ще го занесат в православната църква да го кръстат. И ще бъде възпитано така. Друго дете се ражда в дом на баптисти. И то ще бъде възпитано в този начин на поклонение. Друго дете ще се роди в дом на католици. И те ще го възпитат така, да вярва в Бога, така да се покланя, както католиците се молят и се покланят. Но в основната си вяра, че Исус е Син Божий, според символа на вярата има една разлика между католици и православни, видяхме тук, че Святия Дух излиза и от Сина, а според православните само от Отца, дали? А те пък държат на това, че Исус е казал на апостолите си дух на върху тях и каза, приемете Духа Святаго. И на основание това духа, не, те си вярват, че Святия Дух чрез Исус е слезнал върху апостолите. Аз вярвам това, което е писано в Библията, защото там Исус каза, ще ви изпратя Святия Дух, който от Отца изхожда. Така е записано. И така го вярвам. Ама заради това, че католиците вярват духа върху апостолите и каза, приемете Святия Дух, сега аз не мога да мразя католиците или да мразя едно дете, че се е родило в баптистски или 50-тен дом. И така държиме за символа на вярата и затова ние го казваме почти на всяко събрание, за да го запомним и да помним. Ако вярваш, че Исус е роден от Дева Мария и Святия Дух, ако вярваш, че е умрел на Голгота на кръста за твоите грехове, ако вярваш, че е възкръснал за твоето оправдание, ако вярваш, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви и ще бъдеш изправен пред Христовия съд и ще отговаря за всяка твоя дума, мисъл и дело, и си християнин, независимо къде ходиш на църква и къде се молиш. И така, не давайте воля на лъже пророческия дух и на лъже учителите да се промъкват между вас, да ви водят и да ви лъжат. Добре, сега ще се молиме, ако някой има
да каже допълнително нужда, Господ е тук, чува ги, знае нуждите ви, казвайте ги, освен тия, които прочетахме. Без да се притеснявате. Казвай, Бойки, смело. Един болен зъб, който ме и сега наболява. Кой? Наболява ме един зъб, тук искат да го ванат. Зъб е боли. Зъб. Боли, наболява. А ходи ли на заболекар? Ми иска да кажа, че е заболекар. Ама питай го заболекар, а его срещу тебе седи тук. Трябва ли да отидеш на заболекар? Аз съм се изцарявал от абцеси 2-3 пъти изповед, пост и молитва. От дома дойде Балю. Той сега е катаджия. Беше се подул. И каза, пат Петре, звани ми вечерта, моля ти си да си помолиш за мене. Валю, беги да заболекаш, бе, аз не съм заболекал. Абе, моля ти си, помоли си за мене, бе. Ходих на заболека. Чука там се село железо, чук-чук, боли ли те боли? На другия, чук-чук, боли ли боли? Третия, чук-чук, боли. И всичко тук ми боли. Абе, вики и заболека, гледа село, гледал се, вика, нищо ти не. А той се подул. Помолихме се, ама аз не вярвах, че Валю ще оздраве. На другия ден Валю ме среща, отрук е спаднал. Абе, изцери ме Господ, бе, ето, изцери ми, вика зъба, изцери ми зъба. Обаче, понеже аз не повярвах, на мен дойде същото. Надух се, отивам на заболекара, гледа, там са гледалците. Чука, боли ли, боли, тука боли, тука боли. А викам, зъбите са ти здрави. Абе, докторе, как ще са здрави, не ми, че съм си идул. Абе, моля ти се, боли ме, бе, погледни нещо. Абе, дай, вика, ще направим снимка. Отидаме, штракнахме снимката, гледа тя на снимка, зъби. Немаш проблем, зъбите са здрави. Аз съм си издул. Отидах дома и почнах. С една игла по край венеца, тук да чегъртам. И по едно време измъкнах оттам една люспа от царевица. Ял съм царевица и тая люспа се е порушил се е тук и се е мощнала отдолу и заболекара не вижда. Ама преди да вземе иглата, каза, Господи, заболекарите не можаха да ми открият проблемът, моля ти се, помогни ми. И той ми помогна. Помогна ми, ето. Така че и ти, ако има нещо, прегледай си, да не си яла нещо, да се е махнало под венеца там и да ти подува венеца. Добре, така, ще се молиме да се изправиме и да се молиме за болните. Продължаваме да се молиме за България, да ни опази от катастрофи, от война, от земетресения, от бедствия. Вие виждате, че по целия свят стават бедствия. И да спре войната в Украина. Войната в Украина да бъде спряна. Тия, които взривиха язовирната стена, да бъдат разкрити, да бъдат изобличени. Защото невинни хора страдат. Невинни хора им се съсипа живота. Господ да ги вразуми. Господи, отново стоиме пред Тебе, Всемогъщи Боже, Творец и Господаря на Вселената, благодарим и Ти, Отче святи и праведни, че си ни усиновил поради нашето приятелство с Твой единороден и възлюбен Син, Господ Исус Христос. Молим и Ти да погледнеш милостиво към нас през кръвта на Божия Син. През кръвта на Агнеца и да ни помилваш, Господи, защото знаем, че Ти не можеш да погледнеш там, където има грех, където има нечестие, където има лъжа. И затова Те молим и всичко, което сме съгрешили от малки момиченца до момченца и момиченца до този момент, прости ни греховете. Помилвай ни, Господи, пораси ни с кръвта на Исус и освети сърцата ни. Освети душите ни, освети духовете ни, освети умовете ни, да мислим, да разсъждаваме
върху това, което е Твоята воля. Благослови ни, Господи, като личности, като домове, като родове и освободи ни от всяка наследствена обремененост. Ако нашите деди и прадеди са проливали невинна кръв, покрив всичко Исусе Христе, Сине Божий, с Твоята кръв. Ако срещу нас са изговорили клетви, заклинания, магиосничества, както е писано в Твоето Слово, върни ги върху главите на магиосниците. Както там е записано, на жежените им стрели да се забият в собствените им тела, за да се спасат душите им. Молим те да опазиш особено ония, които са в тежко състояние, които са болни от рак, от тумори, които са насилвани от бесовете. Развържи ги, освободи ги от бесовете. Тия бесове, които ги измъчват, да ги напуснат, да се върнат върху главите на магиосниците, да отидат там, откъдето са дошли. И братята и сестрите да бъдат освободени и развързани. Молим те за сестра Петка, която е паднала и е в болница, изцери я и помилва я. Молим те за всички тия, които ги прочетахме, за които се молихме, да не ги повтарам отново, Господи, ти ги знаеш, да бъдат приети техните молитви като писмени молби пред Божия трон, за да дойде благодат, Твоята благодат да дойде и да бъдат разрешени проблемите. Молим те за учениците, които държат сега матури и изпити, ония, които престъпват с вяра, дай мир в душите им, дай мир в сърцата им, да влезнат и да си вземат изпитите и да продължат образованието си. Молим те, Господи, да опазиш България от катастрофални земетресения. Да опазиш България от гърмотевични бури. Ето, в Мирково е паднала гърмотевица и е разцепила къщата, в която живее сватята на сестра Цецка и нейната снаха. Ние те молиме, Господи, ако там има проклятие върху този дом, ако има оръжие върху този дом, да бъде изхвърлено и проклятието от този дом да бъде премахнато. Ако там има пролята невинна кръв, моля те, прости греховете. Алилуя. Молим те също така да опазиш България от война. Благодарим ти. Ето, имаше няколко пастири, които беха казали, че след 3 месеца ще има война в България. 3 месеца минаха. Благодарим ти. Ако е имало опасност, ти си я отстранил. Молим ти и занапред да няма война. Българските младежи и мъже да и жени да не участват в това зло, да избиват други човеци. Ай, опази страната ни от външни и вътрешни врагове, които това мечтаят. Да стане война, за да може да натрупат хиляди и милиони. Господи, благодарим ти, че има правителство в България. Помогни това правителство да работи за интересите на българския народ, а да не следва интересите на една политическа или друга политическа партия, които преследват собствените си интереси и собствените си богатства. Моля те да разкриеш всяка измама, всяка лъжа, всеки договор фалшив срещу България, да бъде разкриван, изобличаван. Молим те, Господи, за тия, които са в по-болничните легла, като Петка, като други сестри, като тая сестра, която има проблеми с очите, нормализира зрението й. Ако е волята ти да бъдат оперирани, молим те за Бойка и цари зъбите, да престане болката. Молим те, Господи, за брат Ясен, за баща му,
Молим те, Господи, за тия братя, които са изкушавани и съблазнявани от света, има опасност да се препадат, да паднат, да загубят спасение на душите си, предупреждавай ги. Молим те, Господи, за младежите на България. Молим те за децата на България. Господи, опази дечицата на България от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. Молим те всички учители, лъже учители, лъже пастири, които се качват по оборите и проповядват лъжливи ереси и проповядват лъжи. Разкривай ги, изобличавай ги. И наказвай ги, Господи, ако това правят умишлено и съзнателно, за да рушат вярата на християните в България. Ти ни откри, че по всички църкви има антихристи, хора, които не вярват, те са вмъкнали църквите, те са вмъкнали, за да рушат вярата на християните, ти антихристи да бъдат разкрити и наказани, Амин. За да се спасят душите. Алилуя! Разкривай всички антихристи, които се промъкват по църквите и проповядват ереси. Да, и проповядват лъжи. Амин. И отклоняват твоите верни чада. Амин. Моля те, благослови свещениците, патриарха на България. Да, благослови и папа Франциск, който е в болница и цари го, операцията да бъде сполучлива. Амин. И българския патриарх. Има проблеми и цари белия му дроб, и цари краката му, и царявай и благославяй митрополити, свещеници, дякони, монаси, монахини, пастири и други служители, благовестители, оние, които печатат Евангелие и Библии и ги разнасят и ги пръскат из България, да попадат на доброто, на правилното място и да дават плод. Да се пръска семето на Божието Слово сред българския народ и да дойде от това време, за което отдавна се молиме, духовно пробуждане и съживление на българския народ, да се оттърси от духа на антихристите, да се оттърси от духа на шаманите, на магьосниците, на франкмасоните, на комунистите, и на безбожниците, да се освободи от този демон и да приеме духа на Бога, Святия Дух, Святия Божий Дух, за да дойдат освежителни времена за българския народ. Благослови, Господи, и премиера на България. Те се сменяват и двамата премиери. Благослови ги, пази ги. Молим те и за президента, пази го и той да не се облича много към властта, да не мечтае да стане България президентска република и той да провежда чужда политика в България. Не допуска и това да стане България. Молим те за уния наши брати и сестри, които са объркани, които не знаят какво да правят, които ги лъжи дявола, че Господ ги отвърлил. Дай им видение, дай им сън, дай им откровение. Докосни ги с Твоята благодат, да повярват, че Ти ги обичаш, че Ти искаш да ги спасиш и да ги цариш. Господи, благослови и нашите противници, и нашите врагове, които разнасят лъжливи клевети. Това не е от вчера, още от раждането на християнството. Безбожниците, антихристите започнали да разнасят клевети за църквата. Всички такива клеветници те молиме да бъдат разкривани, изобличавани, притискани до стената, за да не погинат душите. Защото ако не се покаят, ако си отидат от този свят като клеветници, няма да видят лицето на Бога, но ще потънат в страшна мрак и страшна тъмнина. Молим те сега, помилвай ни и чуй нашите немощни молитви.
Ето желаеме, Отче Святи и Праведни, да се помолиме с молитвата, с Твоя, която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божи, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се върнесе на небесата и седи от ясно на Отца и ваш ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Те за сестра Мария и за сестра Виктория, които са някъде на почивка, там където са. Употреби ги като благовестителки и помогни им да се възстанови здравето им и да се върнат живи и здрави. Амин. Понеже ги помоли да се молиме, а аз забрави. Господи, издигам тези дрехи и те моля, освети тези дрехи. Освети, криси сърцето им, душичката й, духа й. И когато бъде облечена тази осветена дреха, дяволе, махай се, отивай в ада да се биеш с боговете, а не тук да измъчваш Криси. Кристина е дете на Бога, нямаш власт над нея. Когато облече тази осветена дреха, напусни я, напусни я. И отивай там, където Бог ти е определил място. Нейните грехове са простени. Исус е платил цената за Кристина. Нямаш власт над нея. Отивай си. Напускай този дом. Остави и се махни оттам. Господи, молим Те за сестра Розалия. Измъчи се, Господи. Моля Те, освободи я. Мир да стане в този дом. И другата дреха да бъде осветена и която бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове в името на Исус. Амин! Така, сядайте, ако има видение, откровение, казвам. Само едно. За дрехите виждаме една тръба такава, като от тромпет, ти знаеш.
кака виждам. За дръките молитвата е стигнала до небето. Само трябва да я приемете с вяра. Спомних си, че съобщиха един случай, даже го даваха по телевизията, за едно момиче, което беше ударено от гръм и оцеля. И го даваха една година след това, обаче не ми хареса това, което каза. Как се чувстваш? И тя казва, като ударена от гръм. Каза го. Не ми хареса, явно не е благодарна, не знам. Така, в началото, първата молитва, когато се молихме, чувам, където са събрани двама и трима и аз съм посред тях. За дъщерите на брат Миро, виждам едно малко кученце, болонка, бяло, маха опашка на една ливада се намира. А за тези, които са болни от тежки болести, просто трябва да се изповядват по мирния договор. Не всички са в безсъзнание или в някакво такова. Освен тази сестра, която чух, че има рак в мозъка, да се молят. Ето всички ми обаждат ми си и ми казват, ама моли се за еди кво си. Ма викам, ти не можеш да се молиш. Аз мога да се моля, но ако ти не се молиш, ефект няма. Когато се молихме за изповед на греховете от малки деца до ден днешен, виждаме ни малки деца, които тичат и играят и се радват. Да бъдем като децата, нали? Господ казва, оставете децата да дойдат при мен. И после чувам, непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. Всъщност в България има една война, но аз ще кажа това. Българският народ трябва да си изповядва греховете, за да намалеят катастрофите по пътищата. За да хората, които разпространяват Библии и всякаква духовна християнска литература, виждам огромни ниви, натежали от плод. За дрехите. Първо за Розалия ще кажа, че я виждам да копае земята. Само че струва ми се, че кирката е твърде голяма и малко и тежи, но копае земята. Вижда се, че копае. Някой друг, ако има нещо, някакво откровение, иска да ви кажа за клеветите. Много пъти съм го казвал, но искам да го повторя, да го запомните. Макар че никак не ми е приятно да го казвам това, защото тази жена е моя стринка. Тя е жена, съпруга на брат, на баща ми. Ние живеехме в една къща, а калкан, заедно се направи къща. И на 8 септември баща ми е пратил долу към Марти, имахме тогава москвич, взимай москвича, иди да ми докараш, да ни докараш дини, защото в селото нямаше дини. И аз дойдох тук, наредих там на децимала дините и в това време тя дойде при мен и вика, Пешо, искам да говоря с тебе. Обаче хората от опашки, айде бе, махай тия дини оттам. Вика, виж какво става сега си. Стринко, утре 9 септември, празник е. Закарвам дините на баща ми, връщам се и утре цял ден си говорим. Обаче сутринта баща ми казва, трябва да ходим в София. Защо? Защото е починала стринката. Затова, когато ви канат да отидете или трябва да говорите, отивайте, заражи дините, заражи всичко. Но през нощта сънувам сън. На вратата се звъни и един мъж, хубав, красив мъж стои на вратата и казва, ела да присъстваш на съда. И аз отивам в съдебната палата, в една голяма зала, една дълга маса. Съдята е на председателното место, в бели дрехи. Такъв беше, рус, с руса коса. И от едната страна 5-6 старци, от другата още 5-6 старци.
И пред всеки старец имаше толкова дебела книга, отгоре с толкова големи букви пише дело. Живота на Стринка. Дело. Аз вярвах, че моята Стринка е вярваща жена. Нейният брат беше свещеник в Брацигово. Тя беше сестра на свещеник. И съдята я пита, знаеш ли нещо от Библията? И тя казва, много неща знам на Изус. И той казва, кажи нещо. И тя казва, пета глава от Матея. И започна. Дали Исус, като отвори устата си, започна и казва, блажени нищите дух, почна. И се рецитира почти половината. Но може би стигна и до там, където, ако някой каже на брат си, точно пета глава, рака, ще бъде виновен пред Синедриона. А ако каже безумнико, ще бъде виновен за гиената огън. И сега съдята я попита, а кажи сега какво зло си сторил? И тя казва, разпространих една лъжа, че една жена е изневерила на мъжа си. И тогава от публиката се дигна една жена и така каза с ръката, абе защо си го направила бе? Това беше. А Чичови, тебе Чичови беше починал, нали? А там сме в залата. А Чичови дойде и вика, Петре, иди попитай съдята, може ли сега да се молим и за Стринката? И аз отидах при съдята и нямам представа, че се намирам на небето, а мисля, че съм в съдебната палата. И казвам, извинявайте, може ли да се молим и за Стринка ми? Той вика, не. Тук е съд. В съда може да отидем в съда и да кажем, господин съдя, може ли сега да се помоли? Съд? Не може. Да сте се молили до сега. И съдята я попита, а защо си казала тази клевета? А тя отговори, нарочно. И когато каза нарочно, дрехите й паднаха на земята, тя се превърна в едно малко 7-8 годишно дете, но с глава на възрастен човек, толкова малка, чисто гола и съдята каза, изхвърлете я. И когато я изхвърлих, аз тръгнах да видя къде отива, като излезах от съдебната палата, намерих се пред един приказен град, отграден с големи стени и на вратата стоеше една жена облечена в бели дрехи. Не знам коя е. Може би е Света Богородица, може би е символ на църквата Христова. И тя тръгна към вратата, обаче тя е казата. Махай се, смърдиш! Чувате ли ме? Една клевета за една жена, че е изневерила на мъжа си. А ние ги плещеме, а срещу мене колко клевети са изговорени, да не ви ги изброявам тук. Лъжи! И клевети, които нямат нищо общо с истина. Разбира се, аз им прощавам. Дали, на всички тия, които са говорили, че съм болшевишки агент, че съм комунистическо куче, че съм англо-американски шпиони, те от майорите и полковниците от държава. За нас ти си англо-американски шпион. Нема откъде да ги знаеш тия работа. Владимиров, нема начин ти да знаеш тия тайни на контрразузнаването. И други клевети, какви ли не, съм чувал за себе си. Ами, аз им прощавам, а тия, дето са ги изговорили, ще застанат пред Божия съд и Господ ще им каже, ти видя ли го? За мен аз съм чувал, че такъв ли мисли, че съм аз, под 50-та на църква там жените. Отделно, но и че съм мошеник и шарлатанин, че съм маняк и съм си въобразил, че имам дарба на царене. Ами от корена това съм бил голем женкар. Значи хода с една, наситай се и после смирявам тая и тръгвам с друга. Сестри, внимавайте, пазете се от Петър Велев. Ето това са ми го казвали сестри. Те са го чули там в тия женски събрани. Такъв ли ми познавате? Господа им е на помощ. За това се моля сега. Тия, които
се занимават с тия клевети и ги пускат. Има една ария на клеветата, не знам от кой е там, някаква ария. Тя не е пусната случайно. И единия като каже, Димчо е такъв и такъв. А па Петър Едия, па брат Дахил, той па агент на държавна сигурност от турците са го. Той е на турското разузнаване. Ти видя ли? Ти видях. Ама чух. Едно е да си чул, друго е да си видял. Ако не си видял, не го говори. Ако не си го видял, не го говори. Добре. Разбрахме си, сега ще приключиме. Ако имате някаква друга проблем, нужда... За дрехите виждам чайки. Кое? За дрехите виждам чайки. Чайки? Чайки. Не са галави, но все пак са птици. Добре. Сега накрая искам да ви кажа нещо, което вчера го усетих. Знаете, че често вдигам високо кръвно до 200-180. И вчера малко се насилих, отидах на село и почнах да копам. Загърлям там, заривам картофите. Направил съм си едно столче, имам тук, а там от другата страна съм отрезал един дрен. Седам тук на столчето, а там като отида на дрена. И почивам на половин бразда. Почивка на половин бразда, на половин бразда. Потих се, работих, потих се, мера си кръвното, нормално. И за тия, които имате висок кръвно, ви съветвам повече труд, повече работа, повече движение. Дали? Изморих се много, вечерта си идвате пак нормално. Но знам, че има и друга причина, особено в събота и неделя, преди да тръгна на църква, мобилизират се злите сили, и кълнат, там че кълнат, но Господ да им е на помощ. Благодаря ви за вниманието. Тук едните книги са си свършили. Другите, ако някой иска да си вземе, да вземе и да даде на някой, който няма. Защото вярвам, че ще занесете едно благословение на тия, които ще им занесете такава книга. Може да поседи, може да я сложат в библиотеката, ще отворят и ще намерят нещо за себе. А сега да се изправим и да се разделим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за изобличенията, за насърченията, за Словото, което е дошло до нас, за свидетелствата, които дадаха братята и сестрите, да не се притесняваме, да се оставим всички в Твоите ръце и Ти си мощен и силен, мощната Ти десница да ни пази и да ни ръководи. Отново Те молим, опази България от земетресения, опази България от война, опази война от природни бедствия, опази от катастрофи. Най-вече, каквото и да става, молим Ти да няма жертви. Слава да бъде на името Ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Град София, Амин. В цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.